Точно във времето, когато еврото предизвиква и скептични прогнози, една посветена на него изложба привлича зрители в София. На място, което досега не сме възприемали като изложбено пространство – Българската народна банка. Рядко мястото, на което сме, е изложбено пространство, но от друга страна няма по-подходящо място за една изложба, която носи заглавие Еврото. Да ни въведете в нея. Добре дошли на изложбата Еврото, която БНБ организира съвместно с Европейската централна банка. Домакини сме до 20 ноември, като целта на изложбата е да запознае хората с евробанкнотите, евромонетите и по-специално защитните елементи, дори историята на парите. Първото пано ни запознава с дизайнът на евробанкнотите, като основна тема при всички тях е епохи и стилове в Европа. На лицевата част на банкнотите са ни показани врата или прозорци, които символизират духа на сътрудничество и отвореност между европейските страни. На гърба на банкнотите е изобразен мост, който е метафора за сътрудничеството между европейските народи и останалия свят. Тук можем да видим хартията, от която е изработена банкнотата, евробанкнотите. Тя е твърда и шумяща, защото е чист памук. А от тази страна вече можем да видим процеса, при който се наслагват отделните защитни елементи. И как се получават защитите на евробанкнотите. Тук можем да се запознаем с основните елементи на евробанкнотите, като в случая се акцентира на следните. Воден знак имаме при всички банкноти. Имаме инициалите на Европейската централна банка в 5 езикови варианта, които отговарят на 11-те официални езика при първоначалното въвеждане на еврото. Подписът на Жан-Клод Трише, който е вторият председател на Европейската централна банка. Той поема този пост от 1 ноември 2003 година, но са валидни и банкноти с друг подпис, който принадлежи на Вилем Дуйзенберг, който е първият председател на Европейската централна банка. Имаме осигурителна нишка, в която е изписано евро и номиналната стойност на банкнотата. Имаме холограма, която вече се различава, защото при малките банкноти от 5, 10 и 20 евро имаме холограмна лента, а при банкнотите от 50, 100, 200 и 500 евро имаме холограмен стикер. И при тези, които са от 50 до 500, имаме и число с променящ се цвят. Тук виждаме еврото и като част от една игра за деца. Да, намираме се в детския кът. Чрез интерактивни игри целта е децата да бъдат запознати отново с основните защитни елементи на монети, банкноти. Стигнахме и до центовете. Точно така, на това пано се запознаваме с евромонетите. Интересното при тях е, че страната с номинална стойност е общо приета за всички страни, които членуват в еврозоната, но на гърба всяка страна има право да избере свой национален символ. София е поредната спирка на изложбата. Изложбата е минала през Берлин, Рим, Талин, Париж и редица други столици.